фрейминг 3 от 10, светлина 4 от 10, гадна пупка тук, както и за... Isn't the best place to find the lovers at the bar is where I go. Me and my friends set up the table doing shot. Следващата сутрин с Васко отиваме на фитнес. Ще го виждате често във видеото. Васко е много мързелив и сме в една група с него. Това е Васко от Toxic, Enemies, Lighter и някъде около още 8 групи. О, фитнеса ни зове. Уоу, Ники, кога ще качваш влог? Това сигурно ме питат ако доста хора. Например, този фитнес го снимахме преди 2 седмици и е така няколко уикенда снимам някакви неща. Просто не ми е останало време да ги едитна, защото може би много уча. Не, аз не уча. В смисъл, това съм аз, когато се опитвам да уча. Тук виждам първия кадър от GoPro-то е как фащам ключове летящи от 8 етаж. Не се опитвайте да фащате ключове летящи от 8 етаж, много е болезнено. Ключовете не палят небето. На следващия ден изпратих майка ми додолу до входа по пижама, а тя заминаваше до Лас Вегас. – 4:43 сутринта. Мама заминава за... Кой щат? Лас Вегас. Между другото, Лас Вегас е в щата Невада. Мен кога ще ми знаеш в Лас Вегас? Няма да е този път. Пижама няма да взема. Да. Аз си по пижама мога да отида. Не. Това е ли вали с някакво? Ужас. Сега няма много да снимаш така, ще стига. Ще ли сега кадри косата? Като някаква рапка са. Е така. Добре си. Just have to say that you're fine. Чамо. Краката ми измръзват. Приятелка ни предложи да направим Chubby Bunny Challenge, което звучеше забавно и... Добре, дойде ми идея за повече интеракшн с зрителите. Да ми кажете, вие какво искате горе-долу, какви видеота, някакви приложения за челенджи или някакви такива. Първият челендж от една приятелка, каза се Мирела. Също искам да извънна, за да видите точно какъв е челендж, защото аз не знам точно за какво става въпрос. Ало, Мирела? Трябва да се пъха в там бузите. Да се пъха? Маршмело. И при всяко пъхане на парче маршмело трябва да се каже Chubby Bunny. Между другото, не намерихме маршмелос и ще го правим с Харибо. И примерно ще си слагаме по 5 и тогава ще го казваме, още по 5. Първо състезание, кой ще го отвори първи? Аз го отворих, бич. Вече печеля. Вземи сега 5. Между другото, това е вредно, не яще Харибо. О. Опа. Chubby Bunny! Нямам проблем. Бройте му ги, защото аз не виждам. Това предизвикателство е много тъпо. От тия тинейджерски предизвикателства. Не ги харесвам много, ма whatever. Chubby Bunny! С тези ще стават 15. Аз съм готов. Бутай. Давай, Васко! Chubby Bunny! Добре, вече са 20. Chubby Bunny! Тук е много голямата състезание, кой ще разсмее в порече. Chubby Bunny! Не ги...
Да, не излиза от камерата, е. Деве. Имаш по-голям устав. Всеки ден работиш с нея за това. Звучно. И 5. Слушай. Слушай. Три, 35. Вече почнаха да ми влизат в гърлото, брат. Хора, не аз ще Хари, после ще умрете от инфаркт. Не ме цели с Харио? Може да се целите с Харио, това не е проблем. О, шит. Хора, вече минаваме 100 сабскрайбера, а само съм качил 4 видеота? Беше 4 подред. Първото беше това с сълтата. 100 сабскрайбера са чак толкова много, обаче аз ги усещам много. Ако имате някакви предложения за някакви... Може би не типичните чинежи... Може би не типичните тинейджърски челенджи, но каквито и да е челенджи, ако искате да правим или каквото и да е, дайте коментари, някакви предложения, каквото искате. В смисъл, нещо такова, за да има някакъв интеракшън повече с вас. Друго интересно нещо, което се случи през последните 3 седмици, с Toxic имаме доста забавни репетиции. Добро утро, Токсик! Коста! Да, господа, наблюдайте реакцията на Кирил, когато чуе фентази на Викс. Точно снимаме каква ще е реакцията! Малко фристайл от Свет. Малко фристайл от Иво. Тези репетиции наистина са забавни. Напоследък наблягам много на сълтата. Постоянно се срещаме с различни приятели, ходим на сълта и нямам търпение да се науча изцяло да правя задно салто. Остава ми още малко. До един месец ще правя двойно задно салто. Като цяло, това е горе-долу. Разбира се, се случиха и разни други неща, обаче просто не мога да побера всичко в едно видео. Това е бързи апдейт от мен и трябва да поработя да ги правя по-често тия видеа, защото... Последното беше преди 3 седмици. Това е определено опасен кадър, но реших да сложа GoPro-то на линията на трамвая. Шансът да го щупя е малък, така че